вечер на всички от мен. За мен е удоволствие на това прекрасно място да ви разкажа малко повече за новото поколение на деца на Изстрел. Смятам, че всички ще се съгласите, че обстановката е много приятна и много подходяща за да си говорим именно за този модел. Ще започна най-напред с малко история на модела, преди да преминем към настоящото поколение. Аз ще ви казвам в повечето случаи кога да преминете към следващия слайд, така че да можете да следвате това, което да виждате и снимков материал на това, което ви разказвам в момента. Така, както ви споменах, може да отидете на следващата страница. Цък! Започваме с малко история на модела. Само пипаш и то. Първият екстрел дебютира през 2001 година, а второто поколение дебютира през 2007 година. И двата модела са голям успех за марката, тъй като са произведени в над 1 милион 700 хиляди екземпляра. И съответно утвърждават имиджа на Nissan като производител на автомобили, на качествени автомобили с така по-висока проходимост. А на следващия слайд ще видите третото поколение, което тествахме днес. То фактически ще се произвежда в 9 завода в различни държави. Япония, Съединени щати, Русия и Китай. Идеята е да се продава в над 190 държави по света. И плановете на компанията са да се продават под над 500 000 автомобила годишно. Това поколение на Екстрел е базирано на новата платформа на Алианса, Common Model Family, и е първият представител, който фактически се възползва от тази нова концепция. На следващия слайд. Трите основни предимства на новото поколение спрямо конкуренцията са динамичен дизайн на кросовър с изключително рафиниран интериор, който предполагам спяхте да видите днес по време на шофирането. Второто основно предимство, отново може да минете на следващия слайд. Така, второто основно предимство е изключително голяма функционалност на автомобила. И е едно от най-просторните, един от най-просторните интериори на автомобили в този клас. А третото основно предимство на модела е факта, че е оборудван с много нови технологии и иновации. Ще започна да разглеждам едно по едно предимствата на този автомобил. Ще започна първо с дизайна. Стигнете ли до слайд, който има една диаграма с хоризонтала и вертикала, да, на която има показани, да, ето, точно така. Можете да видите по хоризонталата се движат характеристики като от емоционален, точно така, към функционален, а по вертикала се движи от солиден и здрав към динамичен и стилен. Ще се съгласите, че това са два различни свята. Вие виждате, че в графата динамичен и стилен и емоционален виждаме известните Джук, Кашкай и Мурано, а в другата част при по-функционални и солидни автомобили виждаме моделите X-Trail, Patrol и Pathfinder. Това са два различни свята, смисъл и различни като концепция автомобили. Когато кликнете на следващия слайд, ще видите къде се попада X-Trail спрямо тях. И това, което може да се каже за него съвсем накратко, е, че Екстрел съчетава динамичния дизайн и емоционален дизайн на кросовър с практичността и многофункционалността на SUV представителите на марката. Тоест това е един много сполучлив микс. Това е една нелека задача и за дизайнерите включително, които трябва да придадат хем динамичен, хем в същото време солиден и практичен, нали, облик на автомобила. И сега ще разгледаме това на следващия слайд, как е фактически как е постигнато. Поглеждайки Екстрел отпред, предната част, хубаво е, че имам един автомобил тук, за да ви покажа. Безспорно можете да видите характерните стилистични елементи на марката, които са характерни за кросовър сегмента. На следващия слайд можете да видите V-образната форма на решетките на емблемата, която преминава в предния капак на автомобила. Можете да видите характерната форма, вече стартирана от новото поколение на Кашкай с
става въпрос за светлинния попис на автомобила, дневните светлини, полет технологии и главните вълнообразни линии на карусерията. Тоест, това са все елементи, заимствани от кросовър гамата на марката. Тоест, имаме една динамична външност на автомобила, погледната отпред, която е по-скоро емоционална. Това е тази част, която Екстрел заимства фактически от емоционалните и динамични автомобили, като Кашкай, Джук, Муран. Когато погледнете на следващия слайд автомобила отстрани и отзад, виждаме една промяна в характера на автомобила. Тук вече виждаме характерните се SUV автомобили, висок клиренс, издут ярки на калниците и определено тук се виждат вече функционалните аспекти на автомобила. Когато се погледне, става ясно, че говорим все пак за един автомобил, който се мисля много елементи от SUV. Отново на следващия слайд можете да видите характерните за новата гама на Nissan, характерните елементи, а именно дневни светлини с форма на бумеранг. Това е много време точно тренирано. Точно на време. С форма на бумеранг. Големите арки на калниците, които са характерни за SUV автомобилите и високи клиренс. Все характерни стилитични елементи за автомобили, които са създадени повече за офроуд. За офроуд цял. Така. На следващия слайд можете да видите размерите на Екстрел. Тоест, какво представлява Екстрел като размери? Като статистика. Значи, дължина 4,60. 4, междуосие 2 метра и 70 см. Висок е малко под 1,80 м, а клиренса на автомобила е 21 см. Съответно, на следващия слайд можете да видите как се представя новото поколение на Екстрел спрямо стари. Имаме непроменена височина на автомобила. Тоест, новият Екстрел е точно толкова висок, колкото и стария. Имаме клиренс от 21 см, който е един от най-високите в този клас и по този начин Екстрел фактически запазва SUV ценностите на марката чрез високия клиренс. След което имаме междуоси от 2 метра и 70 см, както ви казах, което е с почти 8 см фактически по-дълго от това на предишното поколение. Новият Екстрел е по-дълъг от предишният модел само с 8 мм. Фактически удълженото междуоси на новото поколение допринася за по-голямо пространство на втория ред седалки. С това ще се запознаем малко по-късно и по-в детайли. Що се отнася до широчината, новото поколение е с 3 мм по-широко в сравнение с предшественика, което допринася за малко, макар и малко, но повече широко пространство вътре в интериора. В сравнение на следващия слайд с новото поколение на Nissan Qashqai. Тук е момента, в който искам да обърна така внимание на съществените разлики между двата модела, за да няма заблуда за това, че Екстрел е просто малко по-голям Qashqai.